мисля, че ти си върхът. И ако не ми вярваш, значи ти трябва още малко самочувствие, за да постигнеш всички от тези чудеса, които си представяш в главата. И ако продължаваш да се съмняваш, ще ти кажа, че има една книга, която може да ти помогне. И тя се казва Ти си върхът. Не бъдете скептично настроени към книгите за самосъвършенстване, защото те работят. Но ще се убедите чак след като прочетете една такава и приложите нейните насоки. Но тази книга не е единствена за повдигане на собственото Его. В нея ще разберете как да откриете златната жила, как да приоритизирате ежедневието си и за какво да не се впрягате чак толкова, защото в крайна сметка работата няма край. И най-важното, приемете, че Вие сте върхът. Синсеро също така ще Ви накара и да излезете от зоната си на комфорт с немалко предизвикателства. Така че, стига сте му мислили. И без това повечето отговори се разкриват в процеса на действие, а не на мислене.